Чакай, че нещо тук се прецака аудиото и... Чай са. Тихо бе, спокой са бе, моето момченце. Ето те вече трябва... Но я му кажа, успокой са е, хърло. Успокой са е, хърло. Кърле... Падам. Падай, падай, падай. Чай, че тук... чакай, че тук нещо... Аудиотата са се прецакали. Ето и ще изтрия и... Ай, готово. Вече трябва да се чувам ясно и силно. Ай, па 19% паря батерия. Трябваше да го забравя до 80%. Чай да го споделя този лайф, че направо вече и аз поводявам. Мро, чай ти блин малко в лайфа, че нас това мине. Хелло! Хай! Какво правите го? Нищо, на лайф съм в тик-такито. Кажи здравей на хората. Аз пък така гледам Ергенина и ще се пукна. О май гад. Ергенина ли? Сергей, да. Ако увелича филма, дали ще се чуе? Май. Се чуете ли ще? Кой се махна? Гера. Да, Гера. Гера. Прейте си сметката. Между шамарите се намираш. Много търсиш, ама не намираш. По студенката се подпираш. Дръжката, дръжката, ей бата, дръжка. Я шабана, бе. Чакай. Нещо... YouTube ми са такова. Или да гледам Hell's Kitchen по нова телевизия. Успък, Мирославе, успокой са. А, мокво е, бе. Мирко, спокоен, тъй искаме моето момиченци, бе. Ола, ти ви. Димчо, това ако направим такова парти, брат, добра ти направо. Ма не, брат, аз искам Мирко да е спокойничък. Много да не вика там това направим, защото ще ти е жил. То пък реклами ли, бе, брат? Цей, беше с мене, бе. А за тъна едва? Буздугана! Буздугана! Аре бе, майка ти ще ебе, бе! Топ телефон! Да го пратя... Бъде тия песни, казвам, че ги маха тук. Иване, какво стане? Върна ли се профил? Не. Толкова си можеш да направиш. Почна. Върни го ти. Почна са, почна са. Натисната дръжката. Как е вана мъжката? Прейти дръжката, сметката. Дръжката. Ко беше там? Дръжката, дръжката. Мати дръжката. Бата, но не ти ги знаеш, че тя песна в твоето време. Ма аз тя песни само раз нова, кой ми прикажеш, че не ми. Тя песни само раз. Йоу, здравей, здрасти. Мистер Севич. Още по-познат като Ванина Течева. Шигем или Hell's Kitchen, бе? Пусни ми хеви метал, бе! Хеви метал? Много се повярва това Мирослав, бе. Бати Мирославчето. Кажи, бе, пидерас, курна и сляма. Защо спи? Защо спи, раз, Миро? Искам да ми отговори.
Искам да знам по-подробно защо си пера. Не знам, ама може да се го отговориш ти на този въпрос. Защото тъй път в тясното допенце. Господ, кой са малко, бе? Направо ти го намътих, угаза. Намътих. Май няма се гледах и скичен, като има толкова реклами, айде. Започва се с League of Legends. Мирославе, не че нищо, ама мохни е, брат. Айде да се затвориш, фака на тълста. Окей? Okay? Аз сега де, Индрава ти... Ми няма, Мирко, брат. Просто ме дразниш. Като дразня, затваряй си устата. Някакъв ключ получих, ако не се лъжа. Each player... Аааа, сад на Стара Загора, циганки става, бат фандоня, виж какви циганки. Направо да ги фанат из лопат, да ги пережа по главите. Ха-ха! Чакай, да споделя на още един лайфач. То спорък, че споделял. Не, брат, че споделям майка ти. Не, бро, трябва да ще кажеш, ще споделям едно любов с майка ти. Не се смея, Льохман. Аз ли, бе? Мангал. Обърках се, аз тук си говоря на един приятел, спокойно. А, добре, добре. Льохман! Къде ти хъни? Чай се актирам, мобилът. Льохман! Опа. Какво са вредно, много селс поведение между другото миро е на лайф пани и така. Аз съм сеселенин хични ми, кой ти ма търпи да са джаска през те раста келманге те керасте. Какво виж това, бе? Точка. Точка. Точка и запитай. Те манге те керасте, край. Оф, батан, но не спри себе, брат. Нямам спирачка, имам само контра кът балканчеса. Арио. Може да ми яде Куро. Кой? Ти. Пък Мирко ташаците. Мирко, чуеш ли къй неща, маняк? О, но не ми се говори. А, така. И по-добре викаш. Да. Родна вес, сома ангес. Свири, куте, свири. Къде отиде купанарин? Чай са.
Нека се забавляваме. Започваме след 5 секунди. 5. Обратно броение. О, Миролига ли играем? Да. Така, лигичка, лига, лига. League of Legends. Я ще ме митко заряда, тебе тузи ти. Майко, какъв съм избрал човек? Маля, маля, маля. Да не играеш Арам, бе. Да, играй Арам. Арам игра. Арам, зам, зам. Арам, зам, зам. Гули, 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 арам, зам, зам. Гули, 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 пипериди. Кой левел си? Ами, този герой... Съм третия, но даже си мише. Да, дали му лям за вой. Да, дали му лям за вой. Оле, ти скоро се почнал я. Не бе, не виждаш ли е тук левел 3 на геройчето ми? Аз съм плана тая игра, еми... Не знам... Но... Да, може да се пробвам, ама... Аз... Играя... Вече от, не знам... Няколко седмици... Няколко седмици... Тази игра. Чест влезна... Брейва в... Имейл... Някой... Браузер... Никът... Защото ми се слуша музика. Защото ми се слуша музика за душата. Ай, стига. Казако. Добре,
has been slain. Dai, dai, dai! Arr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 r
понял. Айде, лигата! Айде, лигата! Мачкай тази битка, дай на дебелия няма. Нора, Нора, много важен въпрос. Кой герой ще ме имаш? Ко? Кой герой ще ме имаш? Кой ще ме имаш? Смисъл? Не знам с кой герой ще играеш. Играх някакъв брат. Айде, мачкай! Ти играеш Мордекайса. Да? Аз много не ги познавам тези герои, как се казват. Просто играете. Не мога да гледа апгрейдна. Не ще апгрейдна и тук. Те май не разрушиха една кула. Нещо може да се купи тук. Ето може да се купа. Чай да се го купа. Ахе, не може да се го купа. Не, мога. Ей, Елами тука, бе. Елами бе, ей. Знаеш колко ма трябваш? Чай. За сенчи. Няма, те изрегиха всичко и ще да бъде. Аз не съм добър на лига. Бягаше. Ей, как се крие тук? Ей! Как ми избяга говедото мръсно? Те разгатаха майка. Ебаха ни майката. Ела тук, бе. Кей, какво беше ти, луче? What the fuck? Аз нямам. Направо. Не, бе, къде и трябва да на тоя филм бе да го ебах майката? Никога не гони някого в лига, че може да ти излезе скъпо. Но това е пълното. Може.
Титри. Твитъл секвенс. Violent Revolution. Мъртвенето. Аз бих взел и това. Live and die by the blade. Мъртвенето. Вечер Мастър Ай. Това ли получих? Мастър от да... Аз какви герои имам? Дариус ли имам само? Шампиони. Само Тариус имам. Нито друг. Законът забранява бла-бла-бла. Скъпан интервю. Вече всички за адвоката. Няма да видим какво се случва тук. 14-16. Едно, 36, 14 направи, 48. О, мастарито е добро, ако можеш да играеш джунгъл. Еми, едва ли? Да, той за джунгъл, но не е такова. Буквално е така. Ясно. Ама и ти ли си играл лига? Юро, аз лига съм га играл още 2016-та нашия. Вие смятате. Изписвам, че съм 7-ми левел. Супер. Мале се, ако не се лъжа, започна да вали. От тук чувам даже... Как вали? Да, вали, буквално. Беш ли? Да. Еми, то трябва вали малко, трябва слуша... То даже... Някъде на обяд валеше дъжд. Тука не е валял хича. Смята е. Минута... И на обед и след обед, да. Те. Я чакай малко. Те. Ай. Ана Моргана, ето е Моргана, вей... Да, аз съм Тариус. Имаме Моргана от наша бор. Доколкото знам, май Морганата беше много демидж. По-така, по-силна Моргана. Защото съм гледал повечето клипове на Пресли. Как играем Моргана, ако не се лъжа? Тегаве, ако те стънне.
Може. Взеха всички. Един тип ми каза, че е разбрал за готова сайт за обяви. И след обяви. Иди публикува адреса ми в интернет. Не само в интернет. Лътва JB, какво? Аре, бе, ти няма да заради. И да не е стъкнал в лоудинг скрино. Ти се тревожиш, че никой няма да дойде. Вие представяш се да, да ни почне и мача да заби по най-тъпия начин, брат. Направо... Брато, като бях в Куис, писнаме да слушам за Куис. Ясно, в Куис е готино, ние сме шумата в себе. Ага. Okay. Вашите ще си дойдат чак в неделя. Отпусни се. Искаш ли масажче? Не, не, просто. Това е любимата ми беше. Защо ма пуска една гора? Искам от най-отдолу, че. Направи ме го за теб. В началото съм много бърз. Знам, че не обичам друга и обичам. Но в момента ти тя е от друга. Какво е? Добре, ще изчакаме миньоните да се спаунат. Ама ти трябва да, да си най-отгоре. Е, не, защото по принцип преди ма изпаунваше някъде ето тука. Тука ма спаунваше преди, а пък сега най-отгоре ма спаунва. Твоята линия е отгоре, да, знам. Ама по принцип преди ма изпаунвал ето тука някъде, ето тука. Ето тука ма изпаунвал. Бапам дум, кърючи ли? Бапам дури? Ко съм? А. Strength above all. Това път на Миро против стрима, да не говоря много по всичкът за пите. После и фото го качва и направо смикът си който. Да. Ела. Кликаш кралата там, где ти игра. Да. То се променя всяка игра. Може. А спаунах ли съм? Съм заедно. Чай. Ти си топ. Чак пак топ. Е, не съм най-добре играч на League of Legends, ама. Ей, това голям филм, бакам до нега, какво става? Фармиш мините от горната Ливия. Ти сега какво правиш, бе? Ясно. То сме стъмна, бе. Шит. О-о. Мамка му. Линия се казва то. Аха. Ясно. Защото е най-отгоре. Аха. Ох. Томи. Ела ми бе, мангал. Ела бе, але стига бе. Мали, ужас. Чай са, нещо от шопсо. Не, нещо има скупа. Освен ето има скупа. Еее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 еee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 
хотели билтита. Окей. I have my order. Абилитата, ако не се лъжа, ги използвам за... ако някой много се съберат, ако не се лъжа. Също ДФ се сложи за топлинията. Да, ти го разбрах. Дъто ми е за спринт. F ми е за... за хилване. Чакай. Да крети. Ти ги използвай когато можеш. Е, да. В принцип. Нападат кулата не е добре. Не само като са много. Да, не. При спешен случай, ако трябва. Не, ама кирка с чул музичката, врата, ама не може музичка, окей. Сега бе, але маняк. И не се намира толкова до кулата на противника. Чакай миньоните си да дойдат. Ей ги миньоните. Видяй се очи коя линия с кой герой ти е най-добре да играеш. Окей. Slain.
къде отчува това? Ясно. Чара от тя да им помогна тогас. Кулите бият демидж, да, това го знам, че бият демидж. Знам, че бият демидж. Oh shit. Regret opposing me. Това е някакъв бос. Елате бе, миньони. Айде. Това беше лесно. Затова ако нямаш миньони там или ако противниците са под кулата, не се навирай там. Окей. Няма се навирай. Нарока, сега очакай миньони. Да, разбрах. Стана ми ясно. Ще апгрейднам тогава си. И си стой на линията, окей. Оки-долки. Ари бе, би по миньоните бе. Те кулите много бият бе. Много демидж. Миньоните на другите линии, защото така крадеш голда на отборът. Ага. Чай, че тук съм. Не се навирай там. Да бе, чакай, че аз не знаех на къде да поема. Няма. Охо, чай да го убия това. Аз към. Айде. Да заминава там. Okay.
останах на много малко, чарито се върна. Нещо, тук трябва да купувам. Не. Това ми харесва. Аз тук се разхождам в мапа. О, чакай. Нещо не ми харесва. Няма батерия. А така, хайде. Чакай, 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 инсон. Чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай малко, брат ми. Чакай, чакай. Направо, стейте ма намира, бе. Стейте ма намира, бе. Мале. Майко, майко, това беше на косъм, бе. Мале, мале, мале. Става напечено. Your turret has been destroyed. I do not tolerate cowardice. Jack, дай ще поема тук надолу. Never retreat. Чак. Оу, шит. Чак. Абе, брат, не знам на къде да ходя. Насякъде, отсякъде ма нападат какви ли не изроди. Пахнията, вера. Чакай малко, сега да видя. Гледай видеа, ами ще гледам. То друго не остана. И ще се научиш. Окей, брат. Тъс игра не ми за първ път, но... Играя се за фон. Както се вика. Но българи, които ще ти обяснят много добре в видеята, окей. Мале, то 13 лева има направи на нищо. О, те са по средата. Аз тям направо, брат. О, мамо, легендар. Unstoppable, ай стига, бе. Ехе. Пайтос, бе. Моргана. Quadra kill.
Your team has destroyed an inhibitor. Ace. Дай му Моргана! Ай сега бой по търта! И там... Дай, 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 бой, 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 нищо не може да направи. Дай, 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 айде! Заминава! Дай му! Дай му е! Дай му е, брат! Айде! Ево! Ево! Вау! Продължение изкарва ли нещо? Или само дъното? Чай да пиша на едно момиче, че ми писа на мене. Аз не можах да отговоря. Здравейте. Пак бела свите тучички. Какво се случва, бе? Процесора на ти. Не, бе, нищо. И ще действаме. Той игра правим ли? Охо, има някакъв матч. Батън донде изчезна. Аха, е. Тук е, тук да Саш са стари. Мислам, ready check you have. Been returned to the... Не, то се отказа, мама чи баст. Това ли са толкани, че бе? Я да сложи един такъв. Един такъв. Ага. Сложа един такъв. И... Какво да сложа? Ей такова. Да. Border, нямам. Толкани. Titles. Survivor. Банер. Нямам банер. След ти ще има CS2. Counter Strike
2. Или, а, първо ще започнем с CS06, нали, след тази игра, и след това и CS2. Защото трябва да поиграя в един сервер, който съм админ. Тей. Матчфа. Бери, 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 бери. Да. Чак сега. Аре, брат, стига си. Пай, гъра, бе. Абе, брат, стига си. Отказва ли, бе? Ай да цъкаме. Какво отказва ти? Мама ви ще ебат тъпа. Кто скриншот? А, да, сетих се. Този кафе. А, ясно. Ах, мамо. Опа, без искаш се махнах. Ай, дай да но да приеме ти, пошкай ти. Ще вземете да приемете. Яко е от нашия отбор. Значи, Амомо, Жинкс, Ви, Диана. Добре. Тука ли сте, бе? Не. Боби. Бе, и те забиха ли, бе? Ало, бе! Няма, бе, човек, тука сме, бе. А, бе, аз помислих, че забихте. Бе... Никой не бе. Бе... Мро, не ми кажа, че забихме при тебе и ти сега не може да начуеш. Ами, така и стана, ама обаче се оправихте до един момент. Оправихте се до един момент. До един момент? Да. Батъл да не чуеш ли? Е, да. Те и стана. А, Боби, би си майката. За кого тава така ходиш сега? Е, пак ти спал на отгоре. Ти се беше. Това ли е като за начало? Ах, мама ви да еба. Майко, какъв този герой, който имам, бе, маняк, ти лути си. Чакай да ръгам, аз айфона озарявам точно. Айде. Как ще дисконектваш, бе, перераз? Майко. От нашите някой дисконектна. Как направих скриншот, майко? Докто да е. Е, сега също. Окей. Буквално от нашите някой дисконектна по най-тъпия начин. Ела тука, бе, няма ми бягаш. Айде. Трябва да си изчакам миньоните. Ага, реконектна са. I am the tip of the spear, raised against surrender. Ауе. You have
примерно това. А, мога просто да ги дабъл тапвам, окей. Може просто да ги дабъл тапвам. Окей, левел отнах. Това пак ли е Моргана, бе? А не, това е Джинкс. The earth is beneath me. Охо, дай, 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 бой по кулата. Ела ми тук. Кога прибрам? Ей, манга. Майко, бах ти миньоните, човек. Оу. Чак, чак. Marches with me. Unstoppable.
Legendary. Legendary. Брауна Jinx. Да, това е Jinx. I wear a helm, so that I am only a soldier. Ще ни атакуват. Да, други път. Until my spear dies. Това си е Арио или лъпни бе, човек? Your team has destroyed a turret. Super. The world moves. Ай, елам тук, бе. Няма да, няма да оживееш, бе, моите момченце. Чакай, че аз няма да оживеем. Се изстреля като срава. На парко. Аз ги ланшотвам, бе. Let's be with you, warrior.
If they kill me, your team has destroyed a turret. Okay. Бягаме копелето. Воу, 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 какво се случва, бе? Матон, да не поправиш, бе. Игра си. Със? Къс, къс, аха, със какво? С една ор успия. Ааа. Ааа. Sen tamiri okusam adam. Tamam. Koy kaç button dönü. We can fuck us amaha. We can fuck amaha. Hey, tani vidiš? An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. Батон, дори не са бъг го направил. И не му е кашло лапно, бро. Квадра кюли, бе, маня. Ти... Ари, бе, умреш, бе. Ари, бе. Мале... Айде! Ей, това се казва игра. Ей, ти се казва игра. Ево! Ай, си я толкова слига. Стига толкова слига, че направо... Принц Артур. А?
Време е за CS 1.6. Аз след малко влизам да споделя един душ. Окей. И ще мисля да се паркирам на кривата, майка ми шипа. Окей. Нито ми се спи, нито нищо, ама те има кара в главата. Не, това. Ай, брат, как да си свалим безплатно Fortnite? Теглиш Epic Games лаунчера, правиш се акаунт, ако имаш акаунт, се логваш, ако нямаш, правиш се акаунт. И какво? Те, след това теглиш Fortnite, тя е безплатна в Epic Games и цъкаш, бате, и това е. Лесно, просто. Чакай му. Чакай да влезам отново. Чакам ракета в сръбско. Чакай да влезам в спектатор мод, значи отваряш си Epic Games-а. Само да мин да ми се отвори. Ако заради днес като да се Epic Games, ще е добре. Те. Така, в Epic Games съм, отива на търсачката, пишеш Fortnite. Ето е Fortnite. Тук я теглиш, ето вече ми в лайбрарито. И ето тук пише Install. Изтеглиш Fortnite. Да, в библиотеката. Теглиш Fortnite и цъкаш без проблем. Я съм знаел English, бе. Брей. Яша. Я съм знаел English, бе, батко. А, не, бе. Лаптопа ли оправя? Какво направи? Оправя го. Ще му еба подката, лели, не ще му еба. Извинявам се, че пълма малко сега да съм за това. Ще ме извинява ти. Няма проблем. Яма на мен. Сами. Аре, малка, малка. Ярда, гранат. Ах. Ех. Чай, сега да пиша. Nice to meet you. Nice to meet you. FG Antivirus. FG Antivirus. Адила, да не веде сега хавтумата, да разбираш и да почвам да гърне така, да има. Да има каба данзурна. Ауч. Ауч, ауч. Ауч, ауч. Хаби баста кеджем са на бе. А баста кеджем са. А бай тирджем са на бе. Батън да не кути стави. Аре, кабадан!
старен, това е нов админ, старте админ са това. Ние ни ще дадем последни кабанан да еба толкова. Ни ще дадем последна един кабан. Как се кеме ба кухама на кодом се ми господин? За какво почваш от също на турски? На ти на турски ли е го? Ти го футболен. Аз мислех, че е цигански. Не. Бак, бак. Ще не волим бяра аз да на... Ко правите цигани? Чакам CS. Съчуем се не аз да на СНДН авто. Коя CS? 1.6, коя? В моя сервер? Да. Горе. Аз ръшкам Б, имай Б. Правите. Преса ще че изкараме се автомат помпа, те ще има кабадан зурна. Автомат помпа калашник. Ще има кабадан зурна. Ще има ми минджако на трабанте. What the fuck? Как има на Анджу, как има се има. Най. Какво правиш, Маркуч? Сидя се вече. А? Как Маркуч? Сидя се ти. За тебе си. Яша. Как не будем се на Бикер и Европа? Мак. Ти му кава бурза, бе, на си. Бата, Дори, що говориш на турски? Що от мога, бе? Яша. Бак, Шинди, бак, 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 Шинди, никак има на Анджи, бак. Бак, Шинди, бак. Ех. И трима, джитрим се, бискаме. Ба, Педро, за бак, бак. Муш, как е му стичим се, няма да стичим се, няма. Дарма дан ги бия, яра капат. Бак, си го джон са на бикерата, разтран, пробвай до джон са. Бак. Бак, си не бак. Не до джон са на шини, не до джон са на шини. Бак, бак, бак. Кого говори то са? Искам да знам батъм, но он добре ли е или не е добре? Май и двете. Си болим са най-битара стави умрупта на първо кръл джама. На пръв кръл джама. Мирко? Слушам. Ко правиш, ма?
Так ще ни бях в крака и му изсичава на сана. Не, Петра ги. Смак пътвам до летурче не си. Иди в джамса на бите ли има. Това на бъде до джамса на Яна. Да, значи да сте то. Ну, стай на мора. Миро, на стрим ли си вообще? Да. Ой, горка, защото направо сме да се чуя толкова става добри ли не или. Опа. Кога стана 11 часа? Батон, Дуня, кога стана 11 часа? Преди половин час. Яша. А батон, Дуня, ти турчин ли си, бе? Май и двете. Май и двете. То е смеска между бая племена. Няма и такъв говори перфектно. Ще му викаме Андон Турчето, Турчето. Турче! Турската мафия. Ле. Бен Сана, кака им ще ни сурада? Ех, аз ми е да ке кара. Ех, аз ми чурей, бе. Иване, внимай кого върш. Добре, извинявам се. Хората от лайфа на Мирко, да знаете, Мирко е циганин. Говори само цигански. Кога си ма чувал да говоря цигански? Първо ден от турска и от циганска майка. Не е вярно. Къде сте карел? То, но много лъжи тоя циганин мръсен от камено. Ех аз ме да скокар. Mm-hmm. Сега това не те разбрах какво каза, ама добре. Ех аз ме чурей, бе. В кой сервер играят? CS България. Димчо, само, знаеш какво ти вика Димчо, Мюра, ай няма да ти кам го пустам, а това хас ми е да идиш, кака ти да идиш и нататък ти кам. Дехатни ми керико. Яко секс, братко. Чека, ти кога са прибираш? О, те лутки са, брат. О. Вика, още си за това си ми си кръгвам. Ми минджа козак. Той ще е то момчета. Тихо е да тайба. Ти мълчу е сперма, не се обаждаш тайба. Ха-ха-ха, Иване, казаха ли ти го, бе? През намиру лайфа се чуваш, като някои педераси има искат да го ебат в газа 4 човека наведнъж. Ана... Ще иба педераската профилна снимка и ще иба. Мязаш на кои смет. Оно... Да ми ядеш кура. Да тъйбе бобито в газа, да тъйбе. Да ми ядеш кура с пастето, е тихо. Да лапаш баниното, както лапа неска на мене. Ай, не го набирай то с телефон, стата, да не те лапни кура с телефон. Много ще дойде да ще махна веждите, бе, момче. И бе да се изпразня в малката остичка, бе. Ей, хепите с год. Да мълчиш там. Тихо ще е бав песния да си. Ще е бав отгоре на джипа е педерас. Бав тясното до пените е бав. Ма ще да се обажда бе, педерасите нямат право да говорят ся. Абе тихо е, крива глава ще е бав кривия и педерас. Мълчи е буклук. Е, педерас. Ще измате в сметището е педерас. Абе, ти трябва да ходиш там, бе, ти си букук, букук си ще там. Ще изнасиля, бе, мълчу, бе. Тихо, бе, проститутко. Ма ще изнасиля върху варила, бе, момче. Ще тъйба там, бе, пред целия народ, бе. Стига, бе, човек. Целия бургар ще види какъв си педерас, бе. А.
Най-дърпа от къдата, няма спермо. Ари да пъде да те ебал твоята глава. Чай, че аз тук не са с педеразни говоря. Ах! Виж са това педераз, не пускай, бе. А, по принцип педералите нямат право да стоят в групи, но и знае след 10 часа, тъй че може вече да дърпаш моето момче. Айде, напусни, бе, под камайна. Бе, да тъйбе, бай Иван да тъйбе, на Гила да тъйбе, а дашите да тъйбе. Оно... Да те закачи горе на братвата, да те изнасили там. Вай, вай, вай. Я тъй, бе. Те е облатан, Ноле. Да ти махни ташаците, дед ги нямаш да ги изкорми. Да еба мерзливата ти путка, да еба. 120 години няма и ще се сбирай като съм. Не смятай. Няма се опада, защото ще ти вкарам шеф газа и цял живот ще стои там вътре, няма да можеш да седиш като хората. Ано. Ана, да. Аз такива путки като ни не да говоря просто. Не знаеш, помня отстъпвате, че аз отстъпвам към педеразите. Аз оставам учета, този Димов педераза, искам да го ибете цял ден, цяла вечер, направо да го помпите. Да не може да седи на газа си етай. Да получих и люди на газа, въшки да получи там, оттам да излят кучешки лайна. Да пебе куче да ти се изпразни в газа, моето момче. О, Димов, казаха ли ти го? Всяко остана? О, 6 човека ма гледат, супер! Чобани? Ей, чобани, но... Някой царе... Чай си изкарам конзолото, за всеки се че. То е бот. Усещам ръцете студени, брат. Не знам, е, брат. Но мразя това е СМГ. Тихо е. Какво искаш, е? Тихо ти казвам, дам те. Тихо, да тайба. Батон доли, няма да ми се правиш. Кой ти се направил? Кой ти се прави, бе, калкало? Никоя. А, така. Какво правиш, бе, младеж, не ще пиша сигарета, какво правиш, бе? Нищо сега да пуса. Мога пусиш, бе, батка. Пуса марихуана. Проблем ли? Не чай марилката. First blood. Ultra kill.
Продавам новия Меркендес. Меркендес. Меркенджанс. Мечо продава новия Меркендес. Мечо. Мечо Марука. Кой ще е Марука? О, не, нямам време, фак. Мамка му. Ти джамона. Сики джамона. Сики демно остат, сики демно Кой се смяте? Брутално. Това май 100% е батан. Елиминираш комуникация. Ауе, брат, стига, бе! Ти какво е да тейпа? Ааа, мамирко споделил лайф ли, бе? Аха. Много ясно. Съкърдам бе иманец. Джем на устата. Лече хавчо. Тавто боле. Чай сега този път да отида на Яра. Да съм честен малко, да не отивам винаги на бе. Отивай, отивай. Нямам думи. Отивай, батка, отивай. Мен ме препарираха много жестоко. Просто плашка и молбиха. И те ги препарирай, бе, като им изпънеш един умор. Готово. Е, те пресека на... Ту, майка ти. Напрости кемона на намджене. Нямам бъм. Би трябвало да имаш някакво време, но не завършат. Наркоман? Наркоман? Какъв си наркоман? Ман. Направо ще идя, ман. Оно... Билианиш. Оно... What? Защо загаснала съхеджем на остото? I don't know. Викам на телефона. Ооо, брат! Обясни ми как ми то оцелих. Дай аз да го оцелявам, Мирко, на първо 10 метра го правя калкава и емурта. Батън Доне, ела вкъщи, играй и да видим дали ще ги пръскаш, маняк, направо. Направо ще ги правя да се якат на гаш. Бастърджан. Между шамарите са навираш. Чо он са двойно? Какво да умахте гърме, направо ще става мортов. Оооо, това не го очаквах. Малко. Oh,
Аз съм много слаб. Що ме? А? Защо? Защото не мога да оцеля никой, още не съм загрял. Затой. Затой. Боби! Опа! Не ръде си ме! Лежи ме, ти. Лежи ме. Сидим бе. Бе, този малко спад трябва наистина да с мокър кърпа да го обърша, плюс мишката. Защото не паща хубаво мишката. То се стъпя малко спад, брат. Като не паща, Мирко, знаеш какво го преш? Какво го правиш? Пащаш го, пускаш го през джама, калава. Ти остей, че съм на първия етаж. Тама? На първия етаж, обаче, на смисъл... Кой ти казвам? То... Буквално... Не можеш да паднеш. То даже не е високо. Високо. Мхм. Абе, где са загасащата джаскан пестера с тези соте манги? Кире джаз. Кире джаз кара. Даже някой е с 0 кила, 12 умирания, ти се е бесно. Нашия отбор. Аз преди с снайпера ги правих криви щастливи. Само да купя снайпер, гей коста. Ще ги целя. От сега ти казвам. Я чая да видя едно нещо. Яша, батко. Яша, бана, бе, шапка, ти спалям. Много търсиш, ама не намираш. Пустотенката се попираш. Чакай, някой... Не, никой не е такова. Че ме ергеле? Наргеле. Че ме ергеле? Че ме ергеле? Кой са Исмей? Ко? Кой са Исмей така? Не знам. Може да се пречул? Знам. Що капсулка ми е изключен? Ти да ви кава, си кеджем на газа. Радомира, ло? А? Викам на Радомирка. Ааа. Един зех.
О! Мачкай, тигре. Ах ти, Варна, ах ти. Да не ги правя на луди. А, ня. Днеска имаме за скашкембе чорба. О, шкембе, най-любимото любата. Със ракия. Със ракия. Ръкичица. Аре бе брат, убий го, плиз. Какво правиш? Аба гърми ги да ни дам да ги правя ги отварям бе. Аре бе, мале, ужас, ужас. Това май беше бот. Ужас. Ужас. Я сте, викам. Оу, шит. Ей го, Варна. То смайл от Варна. 100%. Ця казвам. Сон се е писал Варна, значи от Варна. Няма ли си ходиш вече? Няма ли си ходиш? Лека машинки до утре. Лека. Айде. Лека нож, деца. Викаш лека нож, чавета. Да. По-културно казано, чавета. Не на Steam, а не е мой Discord, да. Варна 96. Новия ерген да се гръмни в лопатка един път да ни гърна с бъзга. Така талош. Това ми открадна киловете, дева. Аз мислех, че ги убих. Откраднал ти и киловете ли? Да. Откраднал ти и киловете ли? Да, открадна ми киловете. Кажи му да се застреля, да се самоуби. Ха! Не, ми ще стане. Да се афърли от 6 етаж. Нямам да има. За здраве да фане кръста. Ей, ще ви гледам от лайфа. Така че, внимавайте като се върна в душа. Как е лайфа? Чакай. Айде! What? Май го написах грешно. Славче. 6. Влизайте. Цак, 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 тръгва влака. Тръгва влака. От София за Индия.
отивам на АТО. Тук ли си ти, бе? Мале, тези не са затворили. А, да, на бето са, няма смисъл. И аз съм на 5G. На 5G? Много ясно. Мориш ли ги, братле, до някъде? Скоро ми 4 кила, 5 умирания, слайд съм аз. Аха, ясно. Разбрах се. О, аз съм Варна. Humiliation. Аз съм Созопъл. Созопъл. Не, сам на Созопъл. Аз съм от София. На Клан, чака. Аз съм от София, вие кой знаете. Аз пак съм от Белмекен. Не, бам се, аз съм от област Велико Търново. Не съм от София. Да, ти си от област Велико Търново, а така. Да. А така, удри сирене. Удри сирене. Вау, това беше много бърз фронт, между другото. Дайте ярд. Мако не искам ярд. Бубето е сама, айде и да помогне слайд. Чобани напред мен. Айде. Чай да отя на ярда един път. Излагат си на макс. Абе брат, стига бе. Аз не се виждам мерника буквално. Майко, ужас. Ей го слайда. Че се ще гръмна с пистолета. Послушни си ти, ха! Да. Послушни. Много ясно. Ауч. Ще гръмна с въздушната пушка във въздуха. Дай, гърмете, брат. Бум-бум.
Къде си слайде? Жив ли си? А, ето го слайда. Яша. На 100 про. На 100 про. Боби, не разума. Боби, куда зуба, Боби? Куда зуба, Боби? Пока сам, конечно, сам. Да да знам, бе, питам, куда зуба, Боби? Actual fuck. Mate. Добре, бе, брат, картата е бъгнала, виж къде. Значи ето тук, ама обаче ето тук. Бах ти бъгнатата карта, мане. Майко. Все едно минава през стените, мане. И как там ще се заложи бомба? Паси бъгъл от човек. Нямам бомба. Ракета сме за... Ей, открадна ми кил от чубанин, мръсен. Дадо да го застреля. Кой каш батан, Дони? Викам дадо да го застреля с автомат. Ем, дано. Чубанин. Абе, спите ли. За чубанин съм против, ама за чурбар съм за. Аз сложих заглушителя без да искам. Просто по инерция. То се възбуди от нищото. Слайд контрол. Дай слайде ти си. Ти си човек. Ти на хакай ми, хе? Браво, бе. Вей... То ще я се самоуби. Слайда. Оу, да ти бъй бота, да ти бъл от деб, да се вреш. Ах, не мога личи, ес. То се личи и без той бот. Бах го. Аре бе, буба. Слайд, ако вземе играта му, кажи, че ще пратя един лев, една литър, литър ракия, ако има години. Яшава, бе. Ш,
Да, но това си игра да я вземем. Оу, шит. Вама, трима, четирима. А, не, трима са. Я да видим къде е слайда. Той май умрял. Не, не умрял. Бъй, то слайда, но дано да умре. Той сега не знае къде са другите. Еее, кстати, с бън хопо е правиш, бе. Е, взе играта, даш, пращаш му литър ракия, но обаче, чай сега ще го питам. Слайд... На колко... Пращаш хайко литър ракия. Рахче. На 25. Пращай му ракия. Адреса да дава. Давай си адреса слайда. Майко мило. То с камера нещо. Майко кай зло. Бро, до колко ще тоя стрим банаши? Към 2 часа. Ваааа. Супер яло тоя стай. То с камера ми се гледа малко така изкривена, ако не се лъжа. Поне аз така виждам на телефона. Това мюро. Благодаря за розичката, Вас. Вървах. Вече и розички. Смятай. Четиринайсет кила и 14 умиране. И съм на първо място.
свърши. Не, нашко. Ще премести един за този път. По-добре единичка, защото... Ето да не забравяйте. Те ни аз забравят. Мимето ни аз забравя. Започваме, хайде. Да, точно. С пищаци. Те ми е баха майката. Чай малко да ви едно нещо тук. Трябва да проверя колко остатък мобилни има. Здравей, предоставям по-друга. Дим, като не раз е къде бе да е бил скачката ми да е. Мама ви, че иба тъпа. И тъпа, и тъп, тъпи хора от тая едно, сега трябва да си проверя сметката по най-шибания начин. Опа. Що така бе, братчето? Защото приложението А1 само правят апдейт, пък не мога да влезна да се видя колко мобилни има. Колко мобилни остават. 13. Значи 13 000 имам. Няма кога са чеснявам. Пак си добре. Няма Брайан, казвай адреса. Лека нощ, утре ще се защитим. Пак живи и здрави. Пак казвам за ракията. Васил Лески нощ. Бяла славата ми. Аз казвам, напиши ми еконт или спиди. Конт спиди още. Окей, налично пиши имейт телефон. Кой ще продаваш? Не бе. Тука пишат в чата. Няма аз да продавам. Опа. Ми хубаво, брат. Не бе, аз ще го взема за къща. Тели? Да. Айде. Хубаво, айде. Така е, момчета. Да. Той ще е по първите 79 години и 85 минути. Ара бе, то бот, ко прави бе, маня. Секс. Ми и той май. Ще стане. Кекс, мекс. Бандони, ти ко правиш? Спия се. Е, прибирам се. Добре. Навънка ли беше? А? Вика, навънка ли беше? Да, бе. Бая си кучето. Ще му хапи. Сега брат на един приятел му чуха брат 10 бона. Загуби 10 бона човека брат. Заложи на един матч брат. Едно на едно на хикс. Да стане брат.
последната пета секунда, брат, бам! 2 на 1. 10 бона за мила. Бач, моя тапа. С 400 лева, брат. А не с 200 лева, брат. За мила. Смятай. Добре, че аз не заложих, братчик. Знай на къде е Рима, не знам. Сега като се прибера, брат, тъй ще му легна. Въпрос да спивам, брат, че после не мога да стам. Аз днеска на обяд, тъй е хубавата на спах. А? Века малко на обяд, тъй е хубавата на спах. Е, ти съм наспал. Сега станах в 10.30, ходих, свърших си работата, която имах, ядах едно друго, към 12.30 единица легнах и знаеш колко станах? Колко? 4.30 на обяд. Так е добре. Така хубава дрянка му ще передаш, ще ни беше истина. Аз тук имам мезинци, сега са прибера. Бая, хубаво дремна. И му лягам. Бая, се дремнах. Няма още. У, се дремнах, баш хубаво. Ба, си те стъпала. Голяма дремка. Къде ще той е? Започваме CS2, маня, CS2. Консумация на вещества. Какви консумации, какви 5 левата гонят, бе, човек? Ти си ненормален. Какви консумации? Боже. Да, лайфа... Мерко, брат, това TikTok се побърква. Лайфа ми ограниче. Някой пушил ли е? Батън Дон, ти пуши ли? Не, брат, аз съм в инста. Значи сигурно е мир, ако не се лъжа. Аз съм в инста, брат, не знам, какво се е случило. Нямам думи, брат. Казвам ти, този TikTok се побърква. Да, бе, човек. Показвам за някое време, нали, примерно вас, и ми изписва тук известие консумация на веществата. Показвам им в този лайф може да навреди на здравето. И ми изписва 10 минути, буквално е тема, лайфа ми е ограничен. Ти е беше с мен, ко? Аз нямам думи. Брат, как се виждаш ми в инста на разговор? Чакай, бе, ти на лайф ли си бил, бе? Да. Маняк, ти що ни кажеш, аз до сега пуших цигара пред вас, бе, брат? Карай, бе, то не е кой знае какво. Аз даже още пуша, брат. Бе, бигал майката, бе, нищо не да стане. Окей, okay, аз обаче и сега ще дойде, защото трябва да отида до кинефа и много ми са ходи. Айде, и сайде. Айде. Той аз отивам до кинефа да се го изпразня. Ще се връщам, защото ще спукам казанчето. Тогава става лошо. Като се пукне казанчето, става лошо. Започват течови по тръбите и по тръбопроводната система и оттам нататък. Става беля. Става да се къпе си, ще му има майката. Се отдам.
ударя на души. Ти не удари, Леос. Ми случайно седа на стола и не мърдам. Опа! Пак бела, тук съм. Ай, започваме ли CS2 да цъкаме? Но ясно. Ай, ще цъкаме. Сега ще му хапна един път. Любимата ми мапка Мираж. На сръца. На сръца. Я да видя това приложение, какво се случва. $5. Какво се случва? Какво се случи? $5.14. Какво се случи се случва? Тичко по-малко има. Като почнеш от... А, и стигнеш до я. Цялата азбука. Възможно. Опа! Пак бела. Маршмелоус. Някой иска да напазне папката, брат. Що е тези, дето ми пишат, брат, искам такова за патката. Какво стана пак, Леми? Ало иска да ме хвани за патката, брат. Кой си? Халло! Де я знам някоя Мария? Марийка от дупница. Марийка да го наби. Ето така. С нейната магия. Та ще е някоя магиосната тази, да знаеш. Май, май. Ще някой ма гръсните до няма и къде, батко. Ще някой ма гръсните до няма и къде. То това ми е ясно, никото и то. Ще ма гръсните, че отвори върли ще има магиосниците от Waverly Place. Waverly Hills. Чихуахуа. Лапайте ми пишката. Да. А то ще ляга ли? Майко мила. Ай го, ей. Да ми е сладко на пния, сега. Атака, мадафака! Камера, дундаки! What the hell? What is this? What? Ти камера ги тук е постройки. Ох, май... What is that, man? What is... Клебет. Fuck you, bitch! Fucking mer bitch. Я ж хуя ми. Хлебец. Хе-хе-хе-хе. Викав снайпер на... Снайпер ли? Мирова ли сега, брат, ако им влеза с снайпера?
мамо. Коги почна? Ох, мамо. Коги почна? Знаеш кой ще става? Уейте, бум, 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 бум. Коги почна, брат, със снайпера. Ако знаеш къв съм точен. Сори, не е сори. Вижи тя яката Мирол едно време, знаеш кога ги прави, брат? Кво? Фу, какво ли? Оле. Прави ги да не си приказват, прави ги сами да си приказват. Ахам. Вземех ли снайпера и ги правих на луди. Влизах в една дискотека, забравих им името. Да, Вългито ли беше? Май, че да, Вългито беше. Май. Ти казвам, че го ги разглобях като мухи. Може. Не може, си е така. Да, да. Не съм играл и сигурно 10 години. Уау! То с какъв физик говоря, да. What did you say? Бате, кажи ми, бате, Боже, бате, чувак ми на глава. Ви знаете ли, че водата е, брат, е мокра? Да, защото е течност. Да. Може, възможно е. А знаете ли защо ракията е люта? Защото горчи. Защото е правена от варено. Чао, джибра! Защото се вари. Абе, Антони. Ракията се прави от джибра. Нали? Но ясно. А, виж как знам. И са вари, и става питие за душата, за сърцето. Да. Боже, не си хакаш по едно килоракия. И лави коста, вирусите бягат като мишки в дупки. Ма той този бобито не може да пива. Кой иска че да пива? Аз ще го науча сам да дори на моя тежко го правя. Ще го науча, стани професионалист. Вей. Ма кого бъркаваш? Та, че да правя? Легна да спи хърка. Бобито ще го направя професионалист. А бобито като... Спиш, то говориш, бе? А, ся, бе? Ко да кажеш ти? Питай Андон, ме, брат, де сме там? Ко говорих? Но де аз знам, брат, нещо барбориш. От Андон, ко барборих? Нещо говориш на сън. Ипа, майкът. Имаш ли валес по тия? Не, нещо друго беше, не помня вече какво беше. Ти един път, че още един път човек играе карти. И са прибран. И само майка на къщерента, жената нещо чува само. Вале, спати, вале, спати, асак, вале. Блуа, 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 блуа,
А, Боби, не се очудва, аз понява като спа и говоря на сън. Ами... Брат, това... аз съм крещал, брат, ти лук ли си? Това не го има всеки не го има това качество. Брат, един път... Майк, и аз говоря на сън. Айка, тика, и на сън ли секс правиш? Викам, що? Майка, тика, ти вчера, вика, бас и звуците изкарваш. Крещал съм, брат, лапай, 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 лапай. Това вече беше хипера. Хипер на годината. Честно. Хипер на годината. Баща ми пък послал майка ми на сън. Да, бе. Майка. На сънта, брат. Обяснява там, какви неща говориш, шука ти, какво да съм говорил. Да е бащата посол, майка. Да е бата памера му, да е ба. Да е на сън човека, почнем да посол, майка. Много от. Такова е, такова. Бах, пидараса. Ето и той само пидараси, курви. Той има отиват в CS, маняк. Не, кой? Брат, аз знам, че утре просто някой ще паредя. Вече става много опасно. Аз се пи. Бейн. Ооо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 
Аз па Боби една вечер, знаеш какво съм правил на сън? Чеки, какво си правил? Чакай. Не, говорил съм на сън. Дефюз, дефюз. Ама знаеш какво съм говорил на сън? Какво си говорил на сън? Да ти кажа, ама сигурно няма ми повярваш. Кажи го, кажи го. Броял съм овцете подред, съм ги изкарал с три бройки грешно и съм псувал в съня си. Бри. Да, броял съм овцете и съм ги забутил такова с три бройки. И съм псувал на съня. Нашия на сутринта стая, вика ти, какво прави, кай с нощ, викам, що? Кобиш това псувам, викам, сигурно съм сънувал нещо. Чух така и, че броиш нещо и псуваш накрая. Викам, не съм излил сигурно вярно бройки ти за той. Плохо, да нападнахме си топките. Две три бройки съм ги бъркал. После да бием и... Това ти казвам, братко, сънувани в... Хипер дълбоко заспало състояние. Па си разбереш ли и послам на сън? Това съм го правил. Майка му ще ебат две бройки няма, майка му ще ебат две три бройки няма. Послам е тебе. So close.
Как? What the fuck? Папалас, палас, оп, палас. Вообще, много секси. Да и хуй да усучиш тупката, но да как. Барам се топките. Ой, яс! Так, учито да ела ни ми памечица. Лай, чуай. Бай, хуй. Боби. Мир пас него и че прости е мир, а направо не мая кошка е, че мир е на лайф. Боби спермата. Това се знае. И после, за кой мир ще качаме в TikTok, а ето тук ще вика, а, махай това. Не, смятай. Ма не бе брат, чакай да годим Миро къде. Миро не е на лайф, е сперма, какво лежиш? На лайф съм бе. А. Що не ми излезеш бе? Как ще не ти излизам бе? Няма как да ми излезеш. Ай, педерас, ти не може да бъдеш педерас грозен. Как ще не то следвам? А що не може да бъдеш бе, путил? Ти следваш ли ма? Не следвам то, но ясно. Ти що ли ме следваш? Следвам то, няма как да не те следвам. Ми къде ме следваш? Ето аз те следвам. Приятели, обаче не ми е защитен на лайф. Що тъй? I don't know. I don't know. What the fuck are you doing? Федерал, fuck you, Мери бич. Shut the fuck up. Дай, бич. Боби! Опа. Един мъдър човек, знаеш кой казвам на тебе, бро? Ваш по намерение, вярвам, ама, ко? Ай, няма да го кажа. Дай, бич. Или ай ще го кажа. Казвай. Мъдрият човек каза, брат, дойде ти бе на пишка. За трети марта. Да те освободя поне малко. Защото тогава трябва да се стягаш. Бре. Ще стягаш блузките, момче, защото иначе ще има копардейско. Ехея. Ехея. Ехея копардейско ми на минджата. Минджаки заря. Маки джаки зар. Мире. Ко стана, бе, брат? Ко пак съм ти в устата, бе? Знаеш, ко стана? Да ти кажа ли ко стана? Да. Хуя ми стана, я ти го лапна.
Ехе. Добре, добре, ти хуй ли си имал, мамино синче? Виж кралки. Теле, хуй си имал, значи, теле. Кай ехе. Вчера, вчера, два пъти ехе на крашки стряска вице. Ей, лъжи. Боби, като е дал, искам да ми го лапнеш до топките, защото си понеже си лаптоп и обичаш да лапнеш по топките и ще лапнеш до таблет, лапаш го с таблетките. Ще дам една кутия Виагра, момче, да се надали и хоя да го отрежа. Вей, до топ. Мали са сатирския нож, мали как ще го резна. 7-5 сантиметра ще взема от чепа ти, който е расте навътре. Бабата ще го напълни с Виагра, че да излезе навънка и ще ти го разцепим и ще те напомпим яката. Смазай. Ти май, та правота мислиш. Green, what are you doing? Чая, че си теша топките и си мисля за тебе как ги лапаш. Ти бахта в гуски. Бой, бахта в гуски, да ги лапаш на ребят, но не се леса. Какво? Викам да пак за да ми лапаш, че много ми адреса. Кажи де. Никой път не е таки раси. Я, този път никой път. Какво този дец са го пратили, вече планно. Мага да ти го лапам. А ти ж го лапаш? Оха. Чбила. Уи, то е мерло. Не, шпано смях. Що е, брат? Какво е, мере? Имам пъпка на газа, брат, че дойде да я смучиш. Гдусар. Сега, сега с тия гнусни работи. Викаш поне на лайфа на мир да сме сериозни. Да, да. Добре е педераз грозен такъв. Sorry, bro. Motherfucker. Не виж той как посува. Kill yourself, bitch. Та, гис. Миро, кой ти бе на лайфа? Your mother is asking. Миро. Кажи. Кой ти гледа лайфа в момента, мъж много. Бастър. Никой... един човек май ми гледа. Само един... Вън смята. Е, тогава, Боби, тогава ще тайба ся, брат. Ебал съм тъв газа. Ха-ха. Тос, пак и бе, пераз мръсец. Я се правиш. Е, спермо. Fuck up, little dick. Е, спермо. Ще закача отгоре на балато май върху... Е, мире, ще закача с куките, внимай. Тос пък. Ами момче, ще бе една подметка в главата и се насереш, бе. Ти пъна чистила едно от главата. Да, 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 то е така става. Да, добре. Боби? Да. Като дойда, брат. Събличам да чисто голите, закачам на терасата. Да, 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 знаеш га? Идиш паниш два пъти. И направо целият град, че той гледа тебе. И направо, както имам един нож, взял ножа, само на турче ще ви станеш. Ще заполучаваш опърките в главата и деснячка в устата. Да, аз ти казвам, скаш май куките. С куките ето закачим кът някой... Куши ми напряд, па куките на мене, брат. Да висиш кът тако. А за кои куки му говоря, той чека за полиция, мисля. Малко. И ми брат, искай са и тебе да тайба в газа. Нямам да ви сваля.
тука куки муки, трето, пето, ау. За чуеш коста. Fucking king. Shut the fuck up, man. You're so annoying. I want to push you guys, buddy. Thank you, thank you. Вероятно ти опитеш за кола. Фак. Сега ти опитеш като кенища. Ааа, кенища не спава. Ами е тубърка от хека. Да, са обърка. Чага ли им така да идам коста? Мале. Сега се обръщам чувствам. Ширми, коко, каква е... Каква е тафле, мале, какви ти си вади, мале, мале, ужас направо. Майка ти ще ебас на тебе. Ей, ба, грозната путка, ей, ба. Хелло? Хелло? Хелло. Какво е казва в тоя, бе? О май факин год. Какво беше ти, бе? Пах ти, лага. Дай ми дя бозито по прашки, бе. Не, бе, получих лаг. Пах ти. Аз много искам този бобито да ме лапа, ама той не иска. Еми... Мечтите са безплатни. Боби, представя си брат в джипа, брат, да ми лапаш. Майко! Нямам думи, ако ти се случи. Спокойно, няма да кажем на никой. Добре. Искам бобито. Да ми лапа. Вземе го, е. Али? Колко ще вземе да ми го вземеш, бе? Палос, палос. За 5 бона. Ох, хедшот. Колко ще ми вземеш, тако вземеш. Thank you.
саду. Ох, трябва да се обръсна по мишниците, защото... Тям... Лол. Ох, възбудихте момчета. Не искате двама да ми завъртите на свинка? За какво е? Те да знам я, брат. Искам просто. Не можете ли да дойдете? Заети сме. С ко? С игрички. Да се цъка на стримчик. Би. Окей. Интересно. Значи не искай той да ми заведе ти. Било ли така да ми разбиват сърчето ся? А? Малко не вали ли сърам? Ай, бидарасы! Да не делай, подожди! Тут люди, сука! Хубаво, че-то лягам, а свечи да спиш, а то направо... Окей. Ай, лека. Ай, лека. Чки я рад. Ага. След тая игра ще приключа стрима, защото ще си лягам. В смисъл няма затварям, до 2 часа ще стоя и ще затворя просто разговорите. Той батан дом тук ли или той май напуснал? А, напуснал е. Той е легнал дално, той спи. Чакай да ви какво се случва тук. Окей. Окей. Флашбанк. Аре бе. Камон бе. Камон, дефюз. What the fuck? What the fuck, man?
Ще ми изчезна мишката. Бро, бро, оранж. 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 Fuck. Shut up, fucker. Motherfucker. Тъги, бъй, педерасти, бъй. Би-би-би. Найс. That is a event. Вау. Иди нахуй. Бай-бай. Ха-ха-ха. За няма и минути вече си заминал. Как ме изтрепи. Теба мама ти е качана. Мит. Джунгл чек, джунгл, джунгл. Миром са доспива вече поради аса. Найс. Son.
станаха ми студени ръцете. Буквалния смисъл. Вейш, бете. Мале, мале. Ха-ха-хо-хо. Ха-ха-ха, блядь. Давай подеремся, блядь. Фамашч. Мит. То е ясно, че загубим. Бей, как заби? Мале. Ти до майката. Аз отказвам. Аз съм нуб на CS. Айде да минават тези рундовичи. Към вече си лягам. Thank you.
О, не, майко. Не, на Мирумията му избяга. Що? Мирумията ти избяга за малко. Да, бе. Без майта. Е, паго. Не знам. Тук следя на стрима, всичко окей. Let's go, B. Let's go, meet. Shut the fuck up. Kick me, motherfucker. Ха? Читер. Зачем перезарядился, он слышал? Let's go away. Allah Allah. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Няма думи. Наистина няма думи. Ай да минава тосо. Свърша, че... Айде! Ей, бит си майката. Така... Steam... Изключвам. Какво изключвам? Общо 160 гледания. Тъй, че айди. Лека нощ.